малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Въображаемият приятел. Овчицата Сузи е дошла да си играе с Пепа. Здравей, Пепа! Здравей, Сузи! Това е новият ми приятел, лъвчето Лео. Къде е той? Тук няма никого. Сузи си е измислила въображаем приятел. Не го ли виждаш, Пепа? Да играем на дръж. Добре. Давай, Лео. Пепа хвърля топката на въображаемия приятел на Сузи. Лео не може да хване топката. Може, просто не обича да играе на дръж. Какво обича да прави Лео? Обича да ръмжи. Сега той ще изръмжи ли? Да. Това не беше ли ти? Не, това беше Лео. Здравей, Лео! Пепа се преструва, че вижда лъвчето Лео. Лео, ще бъдеш ли и мой приятел? Какво каза той? Кима с глава. Това значи да. Пепа, Сузи, искате ли да влезете и да хапнете плодов кекс? Мама прасенце носи 2 парчета плодов кейк за Сузи и Пепа. Мамо, Сузи си има въображаем приятел. Казва се лъвчето Лео. Виждам. И той ли обича плодов кекс? Лео обича плодов кекс. Не ставай глупава, Пепа. Това не беше Лео, това беше ти. Лео предпочита шоколадов кекс. Нямам шоколадов кекс. Лео ще хапне ли плодов? Ще опита едно малко парче. Мама прасенце дава кекс на въображаемия приятел на Сузи. Джордж си играе с господин динозавър. Динозавър! Джордж, седнал си върху Лео. Джордж не знае, че Сузи има въображаем приятел. Лъвчето Лео казва, че не може да дояде кекса си и Джордж може да го вземе. Сега да играем ли на горния етаж? Да! Хайде да си направим маскарад. Аз питах Лео. Лео казва, че обича да се маскира. Добре! Хайде, Лео! Пепа и Сузи играят на маскарад. Пепа ще бъде фея. Давам ти право на едно желание. Моето желание е да стана кралица Сузи. А лъвчето Лео ще играе шутът. Но той не иска да стане шут, иска да стане крал. Ето го татко прасенце. Мама прасенце каза, че имаш много специален гост. Само Сузи е тук, татко. Сигурна ли си, че няма някой друг, Пепа? Тук има друг. Крал Лео лъвът. Хо-хо-хо! Чест е да се запознае с вас, крал Лео. Татко прасенце се преструва, че вижда крал Лео. Може ли да отбележа каква красива златна грива имате? Да, много е хубава. Той носи най-красивите червени панталони. Хо-хо! О, да! И синия си пуловер. Глупава Пепа. Лео изобщо не носи син пуловер, а най-хубавата си зелена риза. По-скоро синьо-зеленикава. Пепа, Сузи, приятелите ви са тук. Приятелите на Пепа са тук. Всички са обути с бутуши. Хайде да скачваме в калните локви. Да! Сигурна ли си, че Лео трябва да скача в локвите без бутуши? О, забравих. Лео си носи и бутуши. Вижте Лео. Той също подскача нагоре-надолу. Всички обичат да скачат в калните локви. Дори въображаемите приятели. Локализация Графити Студио.